На кого ще повярваме? Няма глупав избор. Глупаво е да не избираш. Кандидатите за евродепутати ще отговарят на въпроси по три теми. Всеки участник ще има по 2 минути за отговор, които ще отброяваме с таймер. А темите са Аз и Европа, кризите в Европа и Европа и светът. В края на дебата всеки участник ще отправи своето 30-секундно финално послание към вас. И без да губим време, започваме разговор с днешните ни участници. Веселин Киров. Продължаваме промяната, номер 12 в интегралната бюлетина. Не съм от Продължаваме промяната, от партия Възраждане. Така ли казах? Да, казах от Продължаваме промяната, но нямам нищо общо с тях, така че да не стане объркване само. Толкова много избори. Нито идеологически, нито политически, абсолютно, а и не искам и да имам общо. Извинявам се за грешката, изобщо не е умишлена. Партия Възраждане, Веселин Киров, партия Възраждане. След тази корекция, благодаря ви за която, започваме днешния разговор. Господин Киров, партия Възраждане, вие на какви промени сте готови, какви битки сте готови да водите, за да промените Европа, ако се възползвам от грешката си по-рано? Ами вижте, битката е основната, е да се преоснове Европейският съюз, така че той да бъде съюз на равноправни страни членки. В момента Европейския съюз е разделен на две и има проект за Европа на две скорости, т.е. висок бюрократите, бюрократските бюрократи искат да разделят съюза на Западна и на Източна Европа, като на Източна Европа се дават второстепенни роли в целият Европейски съюз. Господин Киров, визията ви, аз в Европарламента, с какво считате, че вие лично бихте били полезни там за България и каква ще бъде вашата кауза? Ами вижте, с това, което започнах е, че ние искаме да се борим срещу проекта Европа на две скорости. Какво представлява той? Това е проект в момента, който се замисля от работни групи от Франция и Германия. Една от каузите, които те защитават, е да се намали броят на евродепутати. Другата е да се намалят ресорите в Еврокомисията и най-вече да се отнеме правото на вето на държавите членки в съвета на Европейския съюз, що се отнася до правосъдие, външна политика. И ние считаме от Възраждане, че това е недопустимо и не трябва да бъде допуснато, защото ще избута буквално в ъгъла България в процеса на взимане на решения в Европейския съюз. Други неща, около които сме се обединили нашата формация, е възстановяването на върховенството на националното законодателство над европейското, пълно преструктуриране на европейската миграционна политика, която е един тотален провал в момента, и Европейския пакт за миграция, който беше подписан и влезна в сила, е пагубен за България. Отхвърляме проекта за цифрово евро. Както също знаете, повели сме борба за отлагане на насилственото въвеждане на България в еврозоната, защото ние не считаме, че България на този етап е готова икономически за еврото. Запазваме основните индивидуални свободи чрез отхвърляне на плановете на Европейската комисия за цифрови портфейли, за здравни досиета, за цифрови шофьорски книжки, деносиране на несправедливи договори за свободна търговия с Меркосур, с Украина, с Кения беше подписан наскоро такъв договор и гарантиране на свободата на слово чрез премахване на акта на ЕС за цифровите услуги, както и обединяване на европейските държави около стратегически ресори и стратегически браншове, като авиацията. Airbus е един успешен пример в тази насока. Ние смятаме, че Европа трябва да е конкурентоспособен и на Щатите, и на Китай в високите технологии. Киров, към вас, пътят към мира и България. Пътят към мира е естествено с преговори, защото на абсолютно всички стана ясно, че Украина не може да победи на бойното поле с никакви средства, било то финансови или военни, говоря военна техника. Нека да поговорим малко с числа. В момента Европейски съюз е налял около 100 милиарда помощ на Украина. САЩ около 50. Продължава да се наливат милиарди по заобиколни пътища. И това по никакъв начин не помага нито на Украина, нито на Русия, нито на Европа. Европа е голямата губеща от военния конфликт в Украина.
Достатъчно е само да се види прогнозите за ръст на европейската икономика. Тя е близко до рецесия, докато руската изненадващо, въпреки че Русия се превърна в най-санкционираната държава на света, бележи ръст от над 3% на брутен вътрешен продукт. България е пряко засегната от този конфликт. И най-вече искам да добавя също, че ние сме приели над 160 000 украински бежанци, което е спрямо глава от населението повече от всяка една друга европейска държава. За сравнение ще дам Австрия, която е с 9 милиона население. Тя приела около половината на нашата бройка. Тези хора трябва да се издържат по някакъв начин, трябва да им се помага. Българите вече помогнаха достатъчно. Българите са най-бедният за жалост народ и държава в Европейския съюз. И ние не можем да си позволим да изхранваме една 40 милионна Украина в един конфликт, който не е наш. И в един конфликт, който ние страдаме, нашият бизнес страда. Нека да не забравяме каква огромна част от брутният вътрешен продукт представлява туризма. Ние изгубихме руски туристи, изгубихме работни места по морето, изгубихме и енергийни евтини ресурси и сега вкарваме на 3-4 пъти по-високи цени. Последен... Алтернативни източници, които много често са с руски произход, просто са чрез прекупвачи. Последен въпрос и ще ви помоля за кратък отговор. Ситуацията с Северна Македония, скандалът, който избухна и с речта на новата президентка, която така лиши официалното наименование на страната си от Северна. Там, на къде това, наш проблем ли е всъщност действията на Северна Македония или е предстоящ техен, който трябва да решават? Кирилицата е македонска азбука. Не, македонските точно земи, това, но Путин знае историята и го показва. Македонските земи тогава са били в страната на България. Нека господин Киров да се изкаже. Нека господин Киров да се изкаже. Да бъдем фокусът. Да, свързани са темите. Да, свързани са темите. Но нека върнем фокуса в Скопие. По това време са в територията на България и няма спор. За вас, чий проблем е изявлението на новия държавен глава на Северна Македония? Техен проблем или наш проблем? И как ще вървим от тук нататък? И техен и наш проблем е. Първо, защото те не спазват договора за добро съседство с нас. Второ, защото не спазват договора си с Гърция. Това мога да ви кажа, че ще има големи последствия, защото пътят към евроинтеграцията за тях ще бъде доста, доста труден. Не очаквам, ако сегашната сглобка се задържи на власт и на следващите парламентарни избори да има голям отпор от българска страна, макар че трябва да има такъв, защото българските граждани там са абсолютно малтретирани и няма просто българско малцинство, ами Македония е за нас като втора България. Това е наша позиция, на нашата партия. 30 секунди. И ние всеки нямаме време. За много вече да се прочихме. На плана Макрон. 30 секунди. И тук финал обръщение. Дайде първо към дамата. Госпожа Ваня Григорова. Да, но нямаме време телевизион. Главният порок на плана Макрон, за който е виновен държавна глава Радев, че сложи акцента върху българите в Конституцията на Македония, а не акцента върху историята, присвоената, открадната, вулгаризирана. Госпожа Ваня Григорова, последни 30 секунди. Нека не си отнемаме секундите. Госпожа Ваня Григорова, заповядайте. Никой не пожела да направи нищо съществено и нямаше никакво общонационално. Моля ви, господа, има една дама кандидат за евродепутат. Нека да й дадем възможност да се доизкаже. Това е проблема на българската външна политика. Съгласен, но и акцента е важен. Благодаря ви, господин Веселин Киров. Отново ще завърша с това, което започнах. Българите трябва да се обединим и да спрем проектът Европа на две скорости. Европа на две скорости е пагубна за България. Това ще вкара България в трета класа европейска държава и малкото останала власт, която ние имаме в процеса на взимане на решения в Европейския съюз, ще ни бъде отнета. Ще бъдем изпълнители, няма да бъдем партньори в този съюз и за това призовавам хората да гласуват за нашата политическа партия Възраждане, защото ние се обединяваме около тези тези. Благодаря ви. И така, България, безкласна буква или ключов фактор. На къде гледа страната ни и на къде гледа Европа? Кои ще бъдат личностите, които ще се борят за българския интерес? На кого ще повярваме? Няма глупав избор.
Глупаво е да не избираш. Бъдете с нас. Приятна вечер!